описанието и на снимка ще го видите малко е сега. И така, нека да започваме да снимаме, така че ами само да напишем да му даде еди. Сега кой ще взема, аз смятам да взема Пайпер, любимия ми герой. Мисля, че нямам скинче. Хайде да почваме. Много ще бъде интересно, така че нека да започваме. И така, хора, ето е първата игра. Боби е митик, между другото. И само да кажа, че в момента може скоро да правим и още колаборации в бъдеще с Боби. Така че може да очаквате се пак. Но не се знае. Обаче тук трябва много да внимавам. Извинете, че малко е извън. Малко е извън. Добре, извинете за това, но тук трябва да игра някакъв смисъл, О, да, това му подсечи. Един съд ще се взема, но е як героя, в смисъл героя е много силен и много е як това герой, много е силен. Този герой е много силен според мен, той е силен. Част от силните, тъй че няма къде да говорим. Ай, бой, чакай ме, бе. Къде си, бе? Я да се активирам, мога да чакая бързо. Бързо да активирам аз. Спокойно подолу. Да. За това ви говорих, но лесно е. Как прави тука, бе? Махай се. Майка ми е малко. Ето е там, не се изгледа. Не си там. Бързо. Бам! Иде перото пизела. Малко го изкъдиха, но това се очаква. И така, това е много интересно. Легендари! Чакайте. Не знам, че ходи, не знам как. Отваряме легендари. Да видим. Нов скин, викам го. Нов скин, дурен. И пинче. Аз едно пинче получихме. Така. Продължаваме към следващата игра. Така, сега трябва много да внимаваме, защото има митици. Направо аз ги... Съсъд да едва ли ще ги научите. Чакай, да го направим. Между другото, за първи път колаборирам с ютубър с 1000 абонати. Това ми е първи път колаборирам с ютубър. Мале. Опа. Ле. Добре. Вау. Мале. Ужас. Нещата станаха зле. Добре, те ще го стане. Добре. Това беше много бърза игра. Това беше много бързо. Много бърза игра беше. Все пак, това е... Аз за първи път колаборирам с такива ютубъри, които имат много копи по принцип, има много хайпнати герои, много добри.
Тъй, че няма какво да го обиждам. Извинете, не тук. Чакайте малко. Така е следващата. Se абонирайте за канала на Буби, само да не забравяйте, за втори път го споменавам. Воу, шиш. Чак. Леле. Чайте, че много интересно. О, ще балцам. Откъде ми притиснаха? Тежко ми притискаха. Боби! Става напечено. Добре, не отивайте. Поправим се. Не. Нищо. Второ място. Добре. Интересно. Тук се справяме малко по-добре от толкова. Чайте, че не да се занимава. Чайте, че не нещо да се прави. Така. Тези Едгари. Този Едгар Шибан. Вече ни убиха направо. Едгарите са гей. Направо ни убиха. Чайте да си видим какъв герой. Ще взема едно шери. И хора, това ще бъде за клипа. Ако искате пак колаборации, може да се абонирате за канала и айде чао! Мога само да ви напомня, че може да ми пишете по Discord, аз се казвам Zendol_Tiger_170. Пишете ми в Discord за колаборация.